Баба ми! При нещо! Аз искам да убием Misfortune, защото съм едно Изкочи, нула. как ти искаш да убиеш, ето. Право нещо, поне да ги бутаме. Да. Аз ти казах. Аз ти казвам, че верно много стил, ама... Кой Елате стилва, горе! бе? Ти ще искаш да стилнеш. Аз се опитах, защото ама... Един път не съм. Опита се да стилнеш, окей. Това се записва и се качва в YouTube, нали знаеш? Знам, бе, брато. И нито един път не убих. То ти пише, че си нуп. Не скачи на колавата, чули Илия? Затова ти пише. Бате, Марио, ако ти им скочи, бе, скочи, ще я вземеш. Кой ще скочи? Бе, какво правя? Ама, виж, че я взимаш, бе, брат. Кой ще я взема? Сега ще умра, бата. Сега ще ми убия. Марио, ти си тъп, каза, че ще я вземеш. Тя е толкова лесна, бе. Бягай я, Катарина. Ще ме убие, може да ме убият, добре, че Катерина аз... Къде е то? Фьората добра ли? Help me! Абе, блин, Кингс, Ого! Шива, брато. Идвам на това. На дом. Няма го дай, че трябва да си... Не, дай. Фиората, Илия. Бързо, фиората. Давай скачи, аз тук ще те напотна. Кай, че... Нямаш какво да направя. Кристиана е Нямаш... много. Идваме, Кристо, бегайте към нас ти. Чи си телепорта? Ма не написа със събавата, какво да направя. Аз ли? Да. Направя аз. Каже, Давай по Морганата, бе. Дай. по тая. Стоп, мисля, че не ще Тъпото ахри, ама сега гледай какво правят те нашите. Ма давай ти скачи, какво гледаш другите? Ма не бе, аз чакам мастера. Той напълна, бате. Нищо. Направих поне аз искам. Аз да ти ме джелат. Нали 3-0? Аре, най-после. Кинг, гледайте какво прави, бате. И... Кинг, гледайте какво е мазна. Гледайте как бяга. Най-после, бро. Тя не помогна там. Най-после умрях. И аз. Още... Не, остави. Тя ще...
мастера как стилна гадно. главата. Сега ще умрат. Ще умрат ли? Фейлнаха и резултат. Какво искаш да помага, бе? Тя е ада какво? Търси ги. Ама изчакай да бият после да не кажеш, че аз съм бил виновен. Да. Кристиян, ако искаш да бъдат дракон или? Да. Брат, Ого, не много мога ще да ни- направя ще пентил. ни бутна. Криси, чакай, ела тук да ги изчакам. Давай, Скочи, давай. Илия. Давай, Илия. Скачи ултимейт нещо. Опа, мерси, бе, Иличо. То е Илия. Арка е честно. Майко, не, Давите, да. Как? Ще... Кристияна, ти направи ли нещо? Не, Уби ли някой? никой не Аз взега. убих или само, с ултимейта. Абе, брат. Не мога да се добера до килбат. Аз сега наприх още един. Кристияна, ти това не го направи, бе. Аз хубаво направих, ама... Мастера, как си? Или е добър с нулото.